на душата празно, ще го хванем, няма път назад. Хванете го веднага, пресето не може да избяга. Дръжте го, нека пищи, иска власт, но няма пари. Ще го местим от добъра, право в затвора. Прасе, прасе, краят ти дойде. На ритъма наш, скоро ще си гост на строгия режим. Няма царство за такива като те. Правдата зове, играта свършва днес. Хванете го веднага.